Ти заявяваш твоята спечели позиция. Спечели Байден, подгответе се за тези, които са християни, за гонения. Това значи, отбора на злото. Да, това подгонете е твоя пъзъл, за, който си събрал. Подгонете се за робство, значи, физическо и психическо. Страха, който ще насаждат и терора, който ще следва, ще бъде жесток.